Привържениците на теорията на конспирацията и до днес са убедени, че пръст в януарските събития на 1997 година има не кой да е, а милиардерът Джордж Сорос. Той подкрепя опозицията. Веднага след промените, Румен Воденичаров получава лична покана от Сорос да оглави института "Отворено общество" у нас. Отклонява я, но остава програмен директор в продължение на 8 месеца. Наясно е с механизмите на работа на милиардера. Фондация "Отворено общество" се създаде 90-та година. 90-та година, даже аз лично участвах в подписването на договора между филантропа Сорос и мисля, че Пирински беше от страна на правителството. Пирински и Луканов бяха се съгласили тази фондация да развива дейност, като условието беше срещу $1 вложен от Сорос, фондацията да влага, т.е. правителството, България да дава 3 лева. Изведнъж фондация "Отворено общество" стана по-добре финансово, отколкото някои български министерства. Тогава той, освен филантропическата си дейност, искаше лека по лека да обезглави българската държава, създавайки паралелни структури на нея. Примерно структури в правното пространство, по-силни от Министерството на правосъдието. Структури в културата, по-силни от Министерство на културата, тъй като са по-имотни и могат да раздават повече пари и съответно да зарибяват повече български интелектуалци. Кабинетът Виденов обаче ядосва международния спекулант, защото отменя облекченията за отворено общество. Твърди се, че милиардерът спекулант е играл на валутния пазар и има пръст в обезценката на лева в края на 1996 година, което вдига градуса на народното недоволство и изгръми трясък, сваля от власт Жан Виденов. По време на следващия кабинет на Иван Костов, "Отворено общество" е сред основните спонсори на "Бъдеще за България", фондация на съпругата му Елена Костова. Любопитно е и още нещо. През март 1997 година Сорос се среща с бъдещия премиер Иван Костов в Будапеща. Командира не харесва идеята за валутен борд, но след тази среща променя коренно позицията си. Там той получава и $25 милиона кредит за покупка на зърно. Смята се също, че по време на Виденовата криза хедж фондовете на спекуланта са купували български Брейди облигации, които са препродадени с огромни печалби по-късно по време на кабинета на Иван Костов. Не бива да се забравя също, че милиардерът е неофициален съветник на българския премиер по това време, а икономическата програма на правителството е писана от група към Нов български университет, финансирана от "Отворено общество". Истина е, не мога да кажа с точно колко е играл, но във всички случаи сумата в сравнение с неговите други спекулации е мизерна, от порядъка на 100 милиона или по-малко от $100 милиона. Как го направиха този трик, също не мога да вече. Доста се отдалечихме от тези времена, но явно, че той има влияние и е играл. Той може да свали всяко правителство, стига да направи такава валутна спекулация, че да разстрои националната валута. Това го направи на няколко пъти с Англия, с Малайзия. Опита се в Русия да го направи. Трудно се рита срещу този ръжен, който той може да извади и да наложи непослушни за неолибералната парадигма правителства. Така че трябва много внимателно да се пипа, когато се общува с Сорос. Аз не бих казал, че той е изцяло отрицателна фигура, тъй като той е помогнал и на много правителства, и на много фондации по Източна Европа. Но неговата крайна цел, знаете каква е? Лека по лека заличаване на националните държави и даване на превес на транснационалните корпорации, т.е. на наднационални правителства да определят бъдещето на нациите и на света. Това е механизма за сериозно влияние. Лансираш идеята за отворено общество, тя е неолиберална идея, почерпена от трудовете на Карл Попър, на неговия учител, така да се каже. И
И по-нататък частната инициатива дава възможност за реализиране на най-различни проекти. Но за сметка на това губят държавните институции. Тоест създават се нови институции, много мощни финансово, и затова хора като Орбан и Путин напоследък видяха, че ако се продължава така, почват да се разяждат устоите на съответното правителство. И затова въведаха някои ограничения, които не са приятни за Сорос, но пък ще запазят унгарската, респективно руската суверенитет и самостоятелност.